Кое е в пердето? Чул ли какви движения? Дано не ме види. Ще го нашибам това дете, че не си пише шибаните домашни. Не викай бе, Джинин! Моето не българско дете, ще те разшибам! Сега ще те хвърля! Така ти се пая! И преди да го направя на пух и прах и да му щупа кокалите, абонирайте се за Minecraft Warfare Pro. Сега ще малко шибано дете. Колко си мъртва.